За вас свирих Ани Тошкова и Агоп Маникян. Ани. Дани, аз. Това беше Бах, Сицилиан. Да, трябва да знаем винаги какво слушаме. И след малко пак ще продължат с свиренето. Щастлива съм, че мога да представя първата самостоятелна изложба на Таня Парцулова. Трансформация се нарича нейната първа самостоятелна изложба и показва облагородяващата света и възвисяващата човека функция на изкуството. Тя е учила специалности съвсем различни от изкуството и работи в друга сфера, но изложбата е, както виждате, на такова ниво, че не може да се разпознае, че тя няма професионално академично образование, защото изкуството човек или се ражда с него и го носи в сърцето си и на една или друга възраст изявява тези свои качества, или просто го няма това нещо. И както тя ще сподели после, и преди това сподели с мен, в своето съществуване е усещала липсата на нещо, и това е именно творчеството. Да покажеш заобикалящото сиво ежедневие чрез своите поетични очи е новата роля на Таня, в която ни се представя днес. Тя показва града веднъж забързан в надпревара с времето, както виждаме в този цикъл, друг път красив и романтичен. Романтиката идва на крилете на любовта и музиката, две от любимите теми на Таня. Двамата влюбени, намерили себе си, вървят под дъжда или вървят някъде в собственото си бъдеще и прекрасните си мечти. Музиката е другата стъпка към съвършенството, намерило блаженството на човешката душа. И танца, добре намереното продължение, както виждаме тук в другия любим цикъл на музикална тематика. Изключително добре и поетично намерени са нейните образи. Жената е показана в своята голота, тя е красива, тя няма какво да крие, но нейната душа е чиста и възвишена. Виждаме и природата, и родното на Таня море в богатство, гами и интерпретации, породени от различните настроения, в които тя е била, когато е творила. Картините и тези настроения сега ни придава и на нас. Чрез трансформиращата роля на изкуството, Таня Парцулова е намерила своето спокойствие и щастливата си реализация. Намерила е собствен стил в живописта, лиричен и изящен. Така мога да определя този стил. Нека видим света през нейните очи и се докоснем до истинските стойности на живота, изведени до поетични обобщения и цветни откровения. Няколко пъти повтарям поетично, защото наистина мисля, че усещането за поезия лъха от творчеството на Таня, което е в резултат само на една година, колкото и да звучи така изненадващо, дори и за самата мен, но Таня не твори от днес. Тя твори от дете, като не само в сферата на рисуването, но и в поезията. И аз, и вие сме в очакване и да видим. Да, точно така. Да, което и го пожелавам. И също така и пожелавам много още творчески успехи, нови изложби, нови хубави произведения и също много нови почитатели. Ще бъда много кратка. Повечето знаете, че съм подвижника. Родена съм много отдавна, 62 година. Завърших ВИИ, сега УНСС, и като всеки млад и влюбен човек пишех стихове, разбира се. Няколко със студенти списвахме един вестник "Икономист", но така и никой от нас не стана поет в крайна сметка.
Живота ме отведе по руслото си, занимавах се съвсем професионално и продължавам, слава на Бога, с финанси. Съм завършила и журналистика. През цялото си време, както каза Нина, и това, което аз споделих с нея, непрекъснато получавах някакви сигнали за нецялостност, нещо, което ми предстои, нещо, което така не е съвсем на мястото си. Непрекъснато се борих в живота си с рациото и емоцията, една много трудна борба, но в крайна сметка ми се чу успешна. И тази трансформация не дойде съвсем случайно. Тя беше резултат на така събуденото ми и пренебрегвано с години друго аз, което бе мотивирано от любовта и свободата, от желанието да изразя себе си чрез други изразни средства. Общо взето това е своето представяне. Започвам благодарствената част. Благодаря на сина ми, който по категоричен начин ме вкара в това русло на изкуството с подарък от палитри, бои и неговата приятелка Дорито. И за мен вече беше ясно, че връщане назад няма. Благодаря на Нинчето и на Арт Галерия Музик, които ми дадаха шанс на тая възраст да започна отново. Аз всъщност никога не съм се страхувала да започна отново. Благодаря на всички вас, че сте тук, разбира се. И последно, тази изложба е един реверанс към мен самата, така за спечелените битки и лови за изгубените войни. В крайна сметка, човек на моята възраст осъзнава, че всеки ден трябва да се живее, той е един празник. Сърдечно ви благодаря, че споделихте моят празник днес. Заповядайте. От името на бургазлии може да кажа? Разбира се, може да питате всеки. Може да пита, да каже. Аз ще бъда там. Това е шефа на координационния съвет, война, който ми събра там бургазлии. Софиянци от Бургас. Познавате? Ще се запознаете. Много интересно. Ами, уважаема Таня, уважаема госпожа уредник, уважаеми приятели, гости на това прекрасно тържество, за нас ще си позволя да говоря от името на бургазлии, от групата на софиянци от Бургас, защото на този празник, който в момента преживява Таня, преживяваме и ние. Искаме да ви кажем, че сме съпричастни с нейната радост, с нейното удовлетворение от крайния резултат на нейния огромен труд. И онова, което виждаме, на нас не носи не само наслада, на нас не носи много сериозно душевно преживяване, душевна наслада и незабравими спомени, и ние ще отнесем изложбата в душите си. И за нас ти вече си още по-хубава, още по-красива, защото ме изненадваш с нещо, което наистина е уникално. Почти всичките ти картини носят не само колор, носят и форма, и ти се изразяваш по един неповторим начин, който е леко фееричен, който докосва душата и който носи много наслада и много карана да съпреживяваме. Моренцето ти си го видяла по начин, по който може да го види само Твореца, и е прекрасно за това, че ви го показваш и по този начин. Не съм прекалила с моретата, за съжаление. Трябва да добавя. Аз особено съм впечатлен от нежността на взаимоотношение между мъжа и жената. Умението ти да ги поставиш в такава среда и в такава форма, че ние да слушаме и музиката и да се радваме на техните изключително духовни отношения. Искам всички, особено нашите хора от групата бургазлии, да ти пожелая наистина крепко здраве, щастие, още огромни успехи, да знаеш, че ние сме за тебе и ние също се радваме с тебе и каквото зависи от нас, ние ще подкрепяме.
Това беше невероятен жест. Аз още веднъж се трогната наистина, като знам, че днес, между прочим, всеки последен четвъртък си имаме мероприятие. Те така го пожертваха в кавички в моя чест и аз много съм да благодаря още веднъж. Напротив, нето пожертването беше за нас голям радост.